каква душа и с какво мислене ме беше направил. Такава любов ме е дал. И патриот голям, обичах си. Държавата обичах си. Народа. Все съм имал така надежда, че тук, айде положението, викам, че се оправи, все така не може да върви. И съм имал уникални предложения от такива много силни хора, много силни промотори в Америка. Естествено, ще съжалявам много. И то до гроб ще го съжалявам това нещо, защото такива възможности на мен ми се е давало в други държави. Те хората те приемат, а тук в твоята държава не могат да приемат. И затова много съжалявам. Много ще до гроб ще го съжалявам това нещо. Най-много ме е яд, че не можах да взема тази олимпийска титла и то от наши хора ми дойде. И смисъл имаш предвид? Предвид, мога да си го, то всеки го знае, всички знаят корупционните схеми на един много силен лидер в Световната федерация. От него ми дойде, за да не мога да взема титлата. Само германецът Хусте. Само него го слагах в схемата. То тайландец изобщо не го слагах в статистиката, да си помисля, че мога да загубя то тайландец. Ама аз съм загубил. То се вижда, той мачове и всичко по интернет се гледа как е била корупционната схема. Предишните ни срещи с него беше различно предизвикателен матч. Пак сме били с него, с 4 тренировки съм го победил. И то абсурд не ми беше така в мисълта, че мога да загубя с него. Си спомняш от матчите с твой Мейуедър? Имаш ли спомняш? Спомням си матча с него, че го победих. И как да ви кажа, той не беше много трудно, не съм... Аз за Олимпиада бях се подготвил чисти 25 дена усилена подготовка съм направил. А той сигурно е целогодишно бил на лагер. И съм го победил така реално, достойно. Но не мога да кажа, съм го превъзхождал много. Не мога, аз не съм такъв човек, не мога да отричам. Хубав боксер беше, упорит боксер беше, дето ме затрудни. То на матч се вижда, че с една точка го превъзхождах. За мен, щом с една точка било различно много, не ме отърваха тия работа, тия матчи, тия победи. Трябва да има разлика към 10 точки, 7, 8, 10 точките да кажа, това реална победа е било. Искам да кажеш нещо на младите момчета, които се занимават с бокс в България. На тия млади момчета искам да им кажа сега в момента как върват нещата. Може би ще се поправят нещата в България. Аз вярвам. Има Божия сила има, че 23 години е било нещо. Без синусия може Бог така да направи, че да се променят нещата. И тия деца да изтраят, ако са тръгнали да се реализират, да изтраят, сигурно ще се поправи положението и съвестно да се тренират. Сигурно ще се поправи положението и ще им се дава, ще бъдат възнаградени както трябва.